Кай, той да видим такова нещо. Ако е така да направим. Хоп, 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 да изхъбим тази лопатка. Искам да я изхъба. Така, още малко и е изхъбена. Тази лопата, лопатата ще се изхъба. Ще се изхъби тази лопата. Айде, изхъби се, бе. Тя се изхъби. Диаманти. Дано да намериме. Да, бе, ще намерим, 100% ще намерим. И ще се върнем, щом намериме. Чакай, покажи какво правим сега. В момента си строим. Сега ще извикам кога намерите диаманти. Ползваха чиите го намерят. Не сме читвали. Ти читваш. Ти читваш. Аз спаваш крипъри във фермата. И за Ето го. Вижте, тихо. Ето, вижте тук какво се случи. Направихме прекрасни неща. И вижте, дори тук сме разкрасили с много прекрасен туториал. И сега, докато се шляем из сървъра, я да ви покажа къщата на Бочи Господ, който си е направил и покривче. елате да ви покажа как се получава. Гледайте, чакайте, то ще ни разведе. И с тази прекрасна кащичка. Малко камина, това е моето... Огъня, в който си моето папагал. мислех си, че е един блок и веднъж Ето паднах ги в него. и ще трябва да... Аз умрях. Паднах в този огън, не можах да се измъкна и умрях. Ама много бех умен. Уй, има си емералд. Знаете ли, че мога направя автоматична ферма за риба, без дори да ползваш въдици? Един път се опитах да правя автоматична ферма за